Добро утро, приятели! Или да кажа добър ден. Днес доста поспах. В момента е 1:20. Събудих се в 12:30 на обяд. Не мога да повярвам. Проспах си деня направо. Разбира се, веднага като се събудя, Foxway и лаптопа ми он. She's so sweet. She woke up again around 1:30, and then I went in and, you know, change her up, give her some water, stay with her for a bit, and she's totally fine. Like, why is it always seen? Днес почивам, нямам особено някакви планове, навън е много хубаво времето, има слънчице, да, вярно, духа малко вятър, но ще се опитам да накарам приятеля ми да излезем. По принцип е загубена кауза, но ще видим, може да му штукне нещо. Той още спи. Време за закуска. По принцип не съм човек, който си приготвя специална закуска всяка сутрин. Често ям увесна каша, но днес много ми седат остатъците от вчера, които направих за вечеря, пък е почти обяд, така че е позволено. Ето и какво си хапвам за обяд. Риба, кускус със зеленчуци и броколи. Време за грим. Обичам много да се гримирам до прозореца, за да виждам всичко. Съжалявам. Пролетен грим е готов! Харесва ли ви? Така, след като грима ми е готов, идва време да се захвана с ето тези всичките неща, които ме чакат тук. Пране и подреждане. Това е живота на възрастните. Вече е 3 часа. Приятеля ми още спи. Предчувствам, че няма да излезем днес. Време да почистя и кухнята. Почивка за вода. Много е важно да пиете вода. Току-що влязох да се пробвам едната купчина от дрехите да прибера в спалнята и някой ми се скара.
Много пъти съм влизала, преча му да спи. 3 часа е! Сега се чуя да не му спрет на някоя закушчица. Дали да не му направя бухтички? Знам ли, бързо стават. Май това ще е. Ето е консистенцията. Днес смесих бяло и черно брашно. Също така заместих бялата захар една чайна лъжичка с кафява захар. Рецептата за бърканите бухтички ще ви оставя долу в описанието. Много бърза и лесна закуска. Моята баба ми правеше тези бухтички много често, когато ходих на Габрово при нея, когато... Седнал съм на края на дивана. И много често ми ги правеше. Това са ми бухтичките, които ме свързват така с много хубави спомени от там. И да, и затова са ми любими. Тък му сложих и втората и последна партида да се пържи. Сега ще ви покажа как трябва да изглеждат вътре бухтичките. Ето. Страхотно. Ползвах абсолютно всичко. И къщички, и спрейове, и таблетки. Просто нямаше почти никакъв ефект. Уреда против вредите. Някой днес го мързи да излиза и аз пак ще си остана вкъщи, защото не ми се излиза сама. Значи продължаваме с домакинската работа. Мен чака, да. Ой. Скука. Обичам да почивам, но да има какво да правя. Затова повечето време, когато почивам, готвя, за да не ми е скучно и май... Това отивам да направя сега, докато косата ми се умирисала на пържено, за да мога после да си окъпя. Бабът е готов! Време да изтрия грима от лицето си, затова използвам кърпичките на Simple за премахване дори на водоустойчива спирала и съм адски доволна от тях. Сега излязоха някакви нови, но честно казано не съм ги опитвала. Казвам точно с какво ми е лицето си, защото тази част мисля да я включа в друго видео по-нататък, което от доста време доста от вас ми пращат съобщения, че искат. Няма да казвам кое е, защото може би то ще е следващото. Не че кой знае какво, просто малка изненада за тези, които го очакват. Преди 2 дена направих отново един онлайн шопинг и нямам търпение да ми дойдат всичките неща. Все се каня да направя онлайн хол като видео в YouTube, но все не се наканвам, така че ако искате, последвайте ме в Snapchat, защото това ще бъде първото място, където ще отворя моите поръчки. И ако искате да видите какво съм си поръчала, последвайте ме там. Снапчата ми е Анелия Михова с малки букви, без интервали, без точки по средата, с лято. И не само съм си поръчала нещо онлайн, ами съм си добавила в кожницата неща за следващата ми поръчка. Да, имам проблем с онлайн пазаруването, знам. Тък ми излязох от банята, бързам да изсуша косата си, защото след малко почва ден и нощ. И искам да го гледам.
Оказа се, че съм се приготвила 10 минути по-рано. Всеки момент очаквам ден и нощ да почне. Затова пък през това време реших да седна и да видя какъв материал днес съм събрала за този влог и да започна малко по малко да го обработвам. И да, устните ми се белят изключително много, но така е когато слагам червило. Като сложа червило, устните ми изсъхват, това започва да ме дразни, започвам да ги ям и стигаме до тук. Започна! Йей! Здравейте! Днес всъщност е следващия ден, в който обработвам този влог и осъзнах, че не съм го приключила. Казах ви в Snapchat, не съм много добра в това. Благодаря ви, че гледахте. Довиждане и до следващия път!